Скъпи приятели, това е входа на днешната зала, в зала Тента, квартал Редута, форум Има любов. 29-30 март, тук 2 дни прекарахме заедно с всички тези изложители на нещо, което е уникално. 100 фирми, 100 презентации, само за 100 евро. И адвокат Тончева първия път като дойде при мене и ми каза: Влади, измислила съм нещо. 100. То всичко почва от говоренето с теб, всичко почва от теб, да. Да разкажем много накратко в една минута, колко бързо взе това решение. Когато на 13 октомври се събудих и реших да създам дамска бизнес общност, всички казах какво ще създадеш и така. На 13 октомври създадах дамска бизнес общност Има любов и сега за по-малко от 6 месеца имаме повече от 9000 човека. В един момент си помислих, трябва да създам стойност на тези хора и каква да бъде тя. Не трябва да е скъпо, трябва да е лесно достъпно и трябва колкото повече хора, толкова повече възможности и бизнес. И оттам дойде идеята 100 фирми, 100 презентации от сцена, 100 участника, 100 щанда срещу 100 евро. И така започна всичко. Аз много благодаря за възможността да съм част. Влади, ти си важна част от нашата работа. И без твоята подкрепа, защото каквото и да си говориме, винаги трябва да има един мъж за разкош. Това е истината. И нашия мъж е Влад. Как се чувстваш на форума Има любов с всички останали над 100 изложители? Ами, какво да ви кажа, за втори път съм тук. На първото изложение бях, чудесно беше. Доволна съм, разбира се, след като съм и за втори път тук. Изключително добри контакти, изключително добри. Много интересни хора, за мен това е безценно. Тъй като моите колеги и Биляна, и Асения, и госпожа Тотева вече говорим за следващото събитие, ти би ли се включила? С удоволствие, с най-голямо удоволствие. Бихме се подготвили още по-сериозно, за да можем да сме максимално полезни на клиентите и на гостите. Защо хората трябва да имат ногабесто в дома си? Ще ви кажа нещо много основно. Имаме два мозъка, главен мозък и гръбначен мозък. Гръбначният мозък отговаря за всичките органи в нашето тяло. Малките изкривявания на гръбначния стълб водят до дисфункции на различни органи и оттам до заболявания. Така че гръбначният стълб е основата на нашето тяло. Това правим с нугабес. Постоянно възстановяваме гръбначния стълб, също така възстановяваме и цялото тяло. Не само гръбначния стълб. Правим една детоксикация и това постоянно си го правим в къщи, което е най-важното нещо. Още вчера виждам Бенто Мус торти и си казвам много готини торти. В един момент с тебе вървим, обикаляме, правим разни неща, говорим с хората и се връщаме пак на Бенто Мус торти, обаче гледаме и нещо друго. Мис Баба 2026 е пред нас. Айде сега да ни разкажеш как Бенто Мус торти и Мис Баба се обединяват в едно. Това е най-лесното. Бенто Мус тортите са много нежни отвътре, отвън са малко по-твърди. И ако трябва да направя препратка към Мисис Баба, това е, че бабите сме по този начин. Ние отвътре сме много меки, много нежни души. Отвън си имаме, разбира се, по-твърда част, която все пак изградили сме, за да може да се пазим. Тоест бабата и хем може да гани, хем може да яде с камарите. Бабата може да е много нежна, много внимателна, много мила,
но естествено има и малко по-твърда част, която е изградена. Ти Това, как се това са чувстваш моите... на този форум? Полезен ли беше за Този теб? форум аз се запознах с страхотни хора, с жени, които са развили много добър бизнес, амбициозни, страхотни жени, бизнес. Аз не вярвах, че може да има толкова много жени в България, които се занимават с бизнес. Над И съм 9000 човека е групата на изключително Има любов. впечатлена. Българската жена наистина е една страхотна жена. Освен, че е красива, Ами. тя е амбициозна, може да си изгледа децата, може да си изгледа внуците и пак да върти бизнес. Е, така става мисли с баба, нали така? Много ти благодарим, много се Аз радваме, благодаря. че си тук и ни показа всички тези красоти. И аз ви благодаря. Елате и ги опитайте на следващия форум. Страхотни са. Лолита Кейк. Няма как Има любов да съществува без ето тази дама. Представям ви Здравка Тотева, част от 3. 1/3 от Има любов. Здравейте! Здравейте! Ама на мен ми е много трудно да ти кажа здравейте, защото първото нещо, което като те видя, ме идва да те прегърна и да Ние ти сме благодаря. жесток екип. Искам да кажеш много бързи 3 неща за Има любов и защо жените трябва да се включат в тази дамска бизнес група. 3 неща, които са характерни за бизнес дамска група Има любов. Това е преди всичко обединяване любовта като майки, като приятели, като дами. Женската енергия, която много се говори за нея. Второ, дисциплина. И трето, жената има най-точните стратегически решения за всеки проблем. Ако мъжете чуваха малко повече жените си, щяха да успеят, тъй като зад всеки успял мъж стои една умна жена. Мъже, слушайте както майките си, така и съпругите си. И бабите също. И бабите. Защото преди малко снимахме Мисис Баба. О, тя мисис Баба е уникална. Да. И така, каня всички дами, предприемачи, а и мъже, които имат бизнеси, да бъдат част от нашата бизнес дамска общност Има любов. Влезте във Фейсбук и натиснете Join, присъединявам се. Искам да ви поканя. Първата седмица на месец юли и на месец октомври ще бъдем пак отново в тази зала, тента, и тогава ще бъдем 200 фирми, които ще представят бизнеса си. Тук има в момента 120 фирми. Едва ги побираме, но после ще я разширят за нас тентата. Бъдете сигурни. Вървим с Марто и срещаме професор Мермерски. Не мога да не кажа колко Че ние съм с Марто щастлив. сме добри приятели. И това, теб какво те вдъхнови да си част от Има любов и от целия форум? Основното нещо, което ме вдъхнови е, че са само и главно жени и аз съм единствения мъж. Да, ма и аз дойдох. Ей, ти да е, има място така, въпреки това за Поне много за хора и двама. за всички. Да. Има и за още. Ето и Марто се присъедини. Така че, майтапа се, разбира се. Това, което ме вдъхнови е всъщност жените, което забелязвам, са доста по-креативни и по-много измерни от нас. Ние сме мъжете като натура сме много по-фокусирани и то си идва от тестостерона, нали? Имаме цел, трябва да я преследваме, докато жените забелязват и с периферното си зрение. И това важи и за бизнесите, които те развиват и съответно цялото разнообразие от продукти и услуги, които тук направихме, т.е. видяхме, не направихме, наблюдавахме във форума, е прекрасен пример за това нещо. Мислиш ли, че следващия форум, който е замислен вече, умножен по 2, т.е. 200, ще бъде едно мероприятие, което още повече ще изстрелят бизнесите, които... Не е само мисля, знам, все пак преди да стана професор по химия, учих в Национална математическа гимназия и тенденциите, т.е. трендовете са ми много ясни и дори аз мисля, че до юни месец, когато се планира следващото, няма да е 200, ще е 300 или някаква друга... Или 500. Или 500 да кажем, или нещо друго. Защото наистина експонентът на интереса, аз го следя в развитието на броя на групата
че на практика за сега наистина се развиваме в експонентна функция. Вече почти право нагоре. Искам да те питам следното нещо. Ти си тук като гост днес на форума. Намери ли това, което търсиш? Намери ли полезна и добавена стойност в всичко, което виждаш тук? Ами всъщност наистина има доста интересни бизнеси и така приятни хора, с които проведохме хубави разговори и смятам, че може дори да има поле за партньорства, тъй като се занимаваме с здравен туризъм и така разработваме различни програми, които са насочени към дълголетие, към превенция, към балнеология и така нататък. Така че видяхме доста потенциал. Бъдещи да, партньори. точно така, точно така. Би ли участвал в следващия форум като изложител? Ами да, защо не? Реално доста късно разбрах за самото събитие и нямахме възможност да се включим като веднага казвам, изложители. следващия форум е в първата седмица на юли, а след това правим и в първата седмица на октомври. Супер! Които са над 100, попадам на една, която пише Арониада. И като човек, който знае какво е арония, нямаше как да не обърна внимание въобще по никакъв начин. Идвам на щанда и казвам нищо. Гледам един човек, той ми казва, искаш ли да опиташ арония? И аз му казвам да, няма как да не искам да опитам арония. И опитвам от техния сок и си казвам, о боже, аз се върнах 10 години назад, когато ходих между редовете на аронията, обаче този вкус много ми напомни на всичко това, което сме правили. Да. Много искам да разкажа малко повече на хората какво е аронията и защо е космически плод. Аз ще го държа. Добре. Ами, аронията, както казахте, още в космическите храни и от тогава до днес се правят много медицински изследвания с лечебните свойства на аронията. Може да се каже, че това е най-изследваната храна в света. Много хора не го знаят. Хубаво е да прочитат научна литература за арония. Една лекарка българка, която много добре знае за аронията и на нея дължим израза, че аронията е с цвят на кръв, жадна за кислород. И другото, което на нея дължим, жабуренето, защото в аронията има сорбитол, който много лепни, и флавоноидите, най-вече антоциани, които залепват вирусите и ги пращат в стомаха. Така че без борба се оттърваме във вирусите с едно жабурене с сок от арония. Това е едно от ползите, които има. Другото име на аронията е природна аптека и красивата лечителка. Аз така се влюбих, защото обичам красотата, а и природата като лечителка. И по този начин и срещнах и много хора и придобих много знания и за природата, и за природни лечебни средства. Чрез аронията поех по друг път. Така, чрез нея в Париж се срещнахме и с японския ни партньор. Аз това щях да попитам как аронията стигна до Япония. Ами стигна чрез този японец, който е микробиолог и продава български закваски. И чрез една малка Мария, която беше неговата помощничка и преводачка, като в момента преподава кисело мляко в Токио. Тя помогна много, за да се разберем. И този човек, който той е много мнителен, провери, идва тук, всичко провери. Фабриката, полето ни с арония, видя и трактора, че е Кубота японски и още повече каза, само с вас ще работим. Моя прочит на нещата е, че ако не ходим по изложения и не сме видими, няма как. Да, точно така.
Какво Точно така. мислите за форума Има любов и за всичко, което се случва тук? Форумът е много добър. Пчеларска ферма Маневи, за да представим въобще какво е пчеларството в България, откъде започва, как една снаха връща пчеларството в семейството и да разкажем малко повече за вас, защо ти реши да се занимаваш с пчеларство и да върнеш целия род към това. Ами, като едно дете от големия град, което се премества в един по-малък град, усещах, че нещо липсва в моя живот. Липсва спокойствието, липсва пътя, който търсих към себе си. Това, което пчелите ми дадаха, тяхния ред, тяхното жужене. Усетих какво е да извлечеш собствен мед и да го опиташ след това и да изпиташ тази невероятна удовлетвореност от това, което си произвел. В предишния ни разговор аз се пошегувах по-рано, но ти като снаха в семейството си върнала традицията за меда. Кажи ни кой мед задължително трябва да опитаме от вашата ферма. Нещо, което няма никой друг. С удоволствие. Това, което няма аналог при другите колеги или поне се доближава леко, е така наречения ни пресован мед. Този мед е изключителен. В него съчетаваме стари традиции с нови технологии. Тук меда не е центрофугиран, както е по конвенционалното пчеларстване, а е мед, който е извлечен на питата и поставена в специална преса, която пресова меда. И при самото пресоване в този мед влиза много повече восък, прашец. Също така самия поленолептичен състав на този мед става много по-лечебен, много по-обогатен и ползите за човешкия организъм са много повече. Той има уникален вкус, който когато го опитате, не може да бъде описан с прости думи. Трябва да се опита. Трябва да опитаме меда. Привет. Привет. Аз съм взел нещо, йога за вашите пари, която аз чета за втори път. Така ли? И всеки път откривам нещо ново. При нас е Александър Александров, автора на тази книга. Искам да ни каже няколко неща, свързани с форума, как се чувства и как взе решението да участва. Разбрах за форума онлайн и от Влади. Не трябваше да го кажа. Трябваше. А иначе форумът е много хубав, много разнообразни изложители, с много различни теми се занимават и мисля, че може да излезнат някои добри бизнес контакти от тук, включително може да си купа легло. Разкажи ни малко повече за йога за вашите пари. Накратко 3-4 важни неща, както и за Griffin Publishing. Добре. Griffin Publishing е издателство за лични финанси и инвестиции. Йога за вашите пари е първа книга от трилогията Осъзнатия инвеститор. Тя не е за мистика, не е за източни практики. Използва йога принципите към личните финанси и инвестирането. Не е необходимо човек да се е занимавал с йога или пък с инвестиции, за да може да се ползва от книгата. Другите две книги, Финансовата и инвестиционна интелигентност и Интелигентния инвеститор, са за малко по-напреднали. Хубаво е да се прочела йога за вашите пари, но тя слага основата, слага основните принципи, върху които може да се гради инвестиционно портфолио.
Накратко казано, ако искате да правите йога и искате да правите пари заедно, започнете с йога за вашите пари. Нали така? Благодаря. Много благодарим И аз. и пожелаваме успех на форума. Благодаря. Биляна и разказах за момента, в който тя влезе в офиса и каза: Влади, измислила съм една голяма щуротия 100-100-100. Да. Ти как разбра за щуротията 100-100-100? Аз как разбрах за щуротията 100-100-100 от нея? Да. Да, това ни се заформи като една първоначално такава добра, интересна идея, която след това я развихме в един невероятен проект благодарение на теб. В рамките на колко В време рамките на много кратко време, може би на 2 месеца има ли, няма ли? Няма 2 месеца. Разбира се, от идеята, която първоначалният етап беше говорене, докато после сглобихме процеса, така да се каже, и го реализирахме в тази визия, която е в момента. Как се чувстваш сега на края, почти на втория ден, когато е победна почивка? Чувствам се много изморена, но много удовлетворена. И това на Биляна и казах, че най-голямата награда наистина са изключително разнородните хора, бизнеси и компании, които са представени тук. И тяхната обратна връзка за това как се чувстват, как го възприемат това нещо и възможността, която им даваме и тяхната благодарност. Дай бързи 3 неща, които са много важни за следващия форум. Бързи 3 неща за следващия форум. Първо, смисъл за нас или за клиентите? За клиентите. За клиентите. Бързи 3 неща, абсолютно задължително да участват, защото всеки трябва да се възползва от всяка една възможност да представи себе си и бизнеса си, да не се колебаят въобще и да се свържат с нас по най-бързия начин. Има любов в дамска бизнес общност. Да. Само успешни неща. Искам да сте всички щастливи и спокойни. 100 фирми, 100 щанда, 100 презентации от цена, само срещу 100 евро. Ние, нашия екип, това сме ние трите, продължаваме напред. Обединението между госпожа Тотева, между Екогоп и между Муби прави чудеса. Очаквайте в началото на месец юли, в началото на месец октомври следващите форуми. Толкова огромен интерес, такъв урор сме предизвикали, толкова всички ни се радват, толкова нови фирми идват и всеки води някой друг. Да знаете, ще се видим съвсем скоро. Няма да правя презентация на Екогоп. Вие знаете коя съм аз, знаете какво работя и знаете какво мога. Адвокат Биляна Тончева, Екогоп и моите партньорки, госпожа Заравка Тотева и госпожа Асения Русева. Аплодисментите не са за мен, те са за тях. Бих желала да ви споделя, че говоря с представители на различни фирми и те казват така: ние сме за втори път, на 14-15 имахме бизнес изложение и ние вече започваме да ставаме едно семейство. Семейството на бизнес изложението, наречено Има любов. И тези, които са днес, аз съм убедена, че в началото на първата седмица на месец юли ще бъдем отново. И тогава ще бъдем 200 фирми, и тези дивани, които ги виждате отляво и дясно, няма просто да ги има. Ще бъдем 15 редици. Силата е в нас. Много благодаря на адвокат Биляна Тончева. Има любов, дамска бизнес общност. Любимото ми нещо ще кажа единствено. Не е важно колко е голям бизнеса ни, важно е колко сме големи в очите на нашите клиенти. Затова на следващите форуми, които ни предстоят, да сме заедно, да се покажем, да се представим на една сцена и мотото на Има любов. Когато, няма да кажа една, когато един от нас израства, всички растем заедно. Благодаря. Силни аплодисменти и заслужили за невероятния ансамбъл за Дея. Сега продължаваме с още едно концерт.
Thank